Колега, кога се готови направо за файта за вашето въпроса? Господин Хубчев, ваше коментар за матча? Особено първото полувреме не бяхме достатъчно агресивни, закъснявахме, много бавно движихме топката, прекалено дълго я задържахме, бавно отигравахме, бавно реагирахме. Това е основната причина. На какво го отдавате? Не мога сега да ви кажа на какво го отдавам, но това беше факт. Следващите кръгове ще подобрите ли тази игра, защото негативните резултати продължават за вашия отбор? Това е идеята. Колкото можем да се подобряваме. Като че ли има една тенденция да играете по-добре от дома и не доста зле навън, има ли такова нещо според вас? Ако имате в предвид мачовете от това първенство, от тая година футболна, не съм много съгласен с вас. Иначе, мисля, че последното първенство беше такава тенденция. Сега изпитваме трудности еднакво и вкъщи, и навън. Състоянието на Берое продължава ли да е така критично, както бяхте го описали в началото на сезона? Аз с много голяма мъка и нежелание сигурно се чувства. Говоря само за футболни неща. Тия въпроси, които ми задавате сега, не са към мен. Нямам право да коментирам аз това. Чисто футболно, как може да промените нещата? Това са наличните футболисти. С повече тренировки, с повече работа и това е единствената възможно, единствения възможен начин да се подобрят нещата. От футболна гледна точка. Може ли да очаквам още нови попълнения или това отбора, който... Моля ви се. Да имате желание за... Не питайте всичко, не ме питайте за другото нещо, защото наистина не се издържа. Каквото искате, ме питайте за... То е ясен коментар, ви не се издържа явно. Благодаря.